И всъщност ние, минавайки с скенера, то просто ги разпознава и ги позиционира на място, където не искаме да бъдат. Цялото сканиране може би беше 30-40 секунди, след което интуитивно софтуера ги маха и ни остава възможност да сканираме профилите на изникване. Сега ще спрем подробно на стъпките, които са необходими да стигнем до там, но трябва да ви кажа, хора, това е страхотно улеснение. Аз по принцип не обичам аналоговите отпечатъци. Ако трябва да взима аналоговите отпечатъци, го давам на жена ми. Но когато става въпрос за умни решения и дигитален подход, там съм много за. Това също с скан-волитата, SmartFlag, които в началото, разбира се, като всяко ново нещо, бях много ентусиазиран да ги използваме, но подходих с леко недоверие, т.е. казах си, това е супер сложен случай, пациента плаща доста висока цена за него и аз искам да съм абсолютно сигурен. Така че сега ще ви покажа процеса, който ни беше